Добре дошли на всички, които се включват в момента. Благодаря ви, че отделяте от времето си. Днес ще си говорим за това как се разочароваме от близките ни и как може да направим така, че това разочарование да преминем през него, да разберем малко повече за него, откъде се получава. Това, което искам да ви кажа за разочарованието, как да преодолеем разочарованието от близките ни, е първо да разберем, че разочарованието е разочарован. Или очарован съм от близките ни, когато са в това действие, за да може да ни донесе необходимата информация, с която да работим. Български език е изключително еволюционен език, изключително интересен език. Раз, два, три, което означава, че това е единно нещо, което е, от което сме очаровани, дълбокия смисъл, е нещото, което всъщност ще ни помогне. И затова започвам с шока, нали, следения душ, още от самото начало. Разочарованието е хубаво нещо, защото ние сме очаровани от този наш приятел, който ни поднася тази изненада, която ние на физическо ниво си мислим, че е проблем. Обаче, защо не е проблем? Защото ние може да работим с точно това разочарование, което идва от нашия човек. От нашия любим човек може да дойде, може да дойде от нашите близки, от нашите роднини, от нашите партньори, от нашите работодатели, колеги, хората, с които сме заобиколени. Тези наши близки хора. Какво ни провокира да се разочароваме? Провокацията идва от действия. Тези действия натрупват емоции в нас, с които ние трябва да работим. Разочарованието, пак споменава, много хубаво нещо, защото това очарование от това действие на нашите приятели, които са нашите роднини, които са подписали договор, забележете, за да дойдат да ни причинят това нещо, защото другите не биха го направили, понеже когато навреждаш на физическо ниво на човек, ти си плащаш кармично. Тоест някой трябва да има достатъчно енергия, за да може да си подпише договора, да дойде в този свят, да може да причини дадено нещо на този човек, за да може това да се случи. Понякога близките въобще не знаят, че ни причиняват това бедствие, да кажем. Когато ги питаме, добре, защо каза така, той много често казва, аз не съм казал това, на всеки един от нас не се е случило, когато сме в емоции. Провокацията за нашето разочарование е, че ние трябва да качваме, хубаво е да качваме нивата. Тоест, ако нямаме еволюция да се движиме нагоре, тогава ние просто не сме достойни да живеем живота и живота ни изритва. Ако няма движение при нас, хората, които са на пауза, буквално не са в физическия свят. Но да се върнем на това за разочарованието пак, защото разочарованието не е хубаво да го оставяме и да го потискаме. Тоест, разочарованието е нещо, което не е хубаво да премине в обида, в болка, в обвинение, в страдание. Тогава вече познаваме на какво ниво се намираме. Тоест, появява се нехаресване, разочарование, но когато разочарованието е прекалено силно, както казваш, нали, кое ни провокира. При някои хора провокацията е толкова силна, че тя е свързана с това да съдбата да плати, т.е. да си платиш съдбата, като изразходиш изключително много енергия. Ти избираш два начина, или да платиш с енергия, или да го изстрадаш с проблеми в органите. Това пак е записи кармичност. Свързано е с плана на душата ти, за да може да разбереш повече за това с какво да работиш, пак казвам.
имаш да изчистваш някои неща в бъдещето, душата е тая, която събира енергията, ти не можеш да ги изчистиш и тогава трябва някой да ти го покаже, твой близък, защото ние работим изключително с близките, с роднините, и тогава ти натискат копчето, за да може да провокират в тебе разочарование, за да може да разбереш с какво да работиш. Хубаво е да разбереме, че хората, които го правят това нещо, тая провокация, пак казвам, понякога е толкова неосъзната от тях, че всъщност не е необходимо да ги обвиняваме. Обаче това ще се случи само когато се поставяме на тяхно место. Принципа е да работим и да изчистиме разочарованието, когато работиме през любовта. Къде се намира любовта? Ами слизаме в сърцето. Там е принципа на това да изчистиме разочарованието. Ако работиме през главата, принципа винаги е двоичен. Ляво-дясно, мъжко-женско, добро-лошо, и ние работиме през главата, всъщност винаги използваме принципа на дуалността, там винаги има разочарование. Всъщност главата се разочарова, сърцето никога не се разочарова, защото то е едно, то не може да се дели. Въпреки че използва принципа на лява и дясна камера, нали? Сърцето е едно. За да може да разберем как да се справим с това противоречие, това разочарование, пак казвам, днес ще направим такова медитативно упражнение, как да влезнем в сърцето, за да работиме. Тези от вас, които останат, нали, до края ще го направим. За да разберем как да почувстваме любовта, ние трябва да разберем и да почувстваме божествената воля. Тоест, че има такава воля, за да може да изпитаме тази любов. Обаче, за да разберем за божествената воля и да изпитаме божествената воля, всъщност ние трябва да разберем и да почувстваме света, че той е дуален. Тоест има, не че е дуален, а че има принцип на божественост и принцип на човечество. Тоест на физиката и на невидимия свят, на принципа на духовността. Защото ако оставиш прекалено много човешкия фактор и се насочиш към божествения, тогава много вероятно е ти да повториш живота в тяло. Ако се отречеш от тялото, говоря в този крайния вариант, ако ти се отречеш от тялото, тогава много вероятно е да повториш играта, но с по-усложнен вариант на човешко тяло, т.е. в някакви проблеми. За да може да заобичаш, т.е. за да се влюбиш, да не разбереш принципа на свързаност на божествения и на материалния свят, че са единни. И това е принципа, в който ние можем да разберем разочарование, да няма разочарование, когато сме едини, когато усетим единността с другия човек, който ни разочарова. На това висше ниво, на божествено ниво, ние сме едини. А на физическо ниво е хубаво да се научим да водиме, т.е. да управляваме конфликта. Това е изключително важно. Нашата интелигентност ни учи не дей да обвиняваш, не дей да съдиш, не дей да държи се по-възпитано, за да няма конфликт. Така, за да има мир. Това обаче не е решение, защото по-доброто решение, това е само интелигентността на човека. Интелигентността се намира тук. В правилния вариант ние всъщност трябва да се научим как се води конфликт. Тоест, има ли противоречие, непременно ще се появи след това конфликт. Ако ние не оправим противоречието между двама човека, това означава, че конфликта назрява и той ще се появи. В този случай ние трябва да се научим как да водиме конфликти. Тоест, това да водиме конфликти не означава да сме в агресия, а как да се позиционираме, как да се заявяваме, как да разбираме човека отсрещно, това преди малко, което ви казах, с безусловната любов. Да разберем, да влезем в неговите обувки и тогава ще осъзнаем тази единност, че ние в духовния план сме единни, обаче на физическо ниво трябва да му го обясниме. Това е втория принцип. Първият е да бъдем искрени, да му кажем тази наша претенция към него.
това наше разочарование, което е към него, тази претенция. И втория принцип е така да го кажем, че да направим, да спазим принципа да не го обидиме. Това е много тънка игра, изключително тънка игра и е хубаво всеки един човек да я усвои. Темата изключително готина, пак се връщам. Разочарование, това означава, че ако сме разочаровани от някой, това означава, че ние сме очаровани, защото той е нашия приятел, който ни помага, за да може да работим с принципа на огледалото. Всяко нещо е вътре в нас, света, който виждаме, това са наши отражения. Всяко нещо, което не ни харесва, ние го притежаваме. Хубаво е да го извадим, когато не ни харесва. А ни пише как да направя, така и да направим. Какво да направим, когато емоциите ескалират и някой от страните отказва да общува с другия? Благодаря. Ако има ескалиране на емоции, това означава, че има проблем, противоречие, което е стигнало до конфликт. Представи си един човек да мълчи. Ще има ли противоречие? Другия няма да го разбере. Или ще го ръкомаха там по някакъв начин. Думите са изключително важни. За да се случи това, което казваш ти, и да ескалират нещата, това означава, че има противоречие, което е нараснало след времето в конфликт. Хубаво е да разберем и да се научим как да водим конфликт. За да се случи това нещо, ние трябва да го спрем този конфликт още в зародиша, в противоречието, когато има между двама човека. Тогава да си говорим, тогава да си изясним позициите, тогава да му кажем каква е нашата претенция или какво не ни харесва, обаче без да го обиждаме. Тоест да му го разкажем, ако искате даже с позабавен начин, с някакъв хумор, да се поставим на неговата страна, да разберем, че в менталното и в духовния аспект ние всички сме едно, тогава ще ни е много по-лесно да разберем другия човек. Тогава няма да се стигне до конфликти, до тези ескалирани, което означава, че ние също по някакъв начин сме се държали, ако се случи това нещо, в този конфликт. Или ако се случи от това, че човека е просто избухлив и той избухва към всички, тогава той има сериозен проблем, но това ни е изпитание за нас, за да разберем дали ще минем следващото ниво, което е или да слезнем надолу към неговото състояние, или да качим нивото и тогава вече да имаме срещи с безконфликтни ситуации. Но, пак казвам, разочарованието, проблемите са хубаво нещо, защото ние работиме с тях. Така ние ставаме все по-силни. Естествено, разбира се, без да ескалираме в това напрежение, защото когато ескалираме в това напрежение, много често ние имаме много малка, много ниска енергия. Казвал съм го това. Това означава, че или сме прекалено силно в доминирането, или в поглъщането на храна, или в сексуалните удоволствия. Това са трите принципа, които характеризират човека в животинското царство. Тогава се включва мозъка, когато има малко енергия, се включва мозъка и отива да работи театри инстинкта. Ние си се чувстваме много добре, нали? Но не използваме капацитета на целия мозък, който всъщност ни е даден, за да може да го разгръщаме и да стане творчески. За да могат мъжете да включат и женския принцип в себе си, за да може хем да творят, хем да на физическо ниво да се изпълняват нещата. В същото време при жените тази творческа енергия, която са направили, да могат да я приложат с двете си ръце, за да може да изпълнят и мъжкия принцип, което пак е дуалност в тази готина игра, в която участваме. Когато другия не ни чува и държи на своята истина. Ами, ако това не се случва, трябва да разберем първо ние да се организираме и да разберем ние кого не чуваме. Много вероятно е ние да не чуваме себе си. Ако не може да намерим кого не чуваме, навърх това означава, че ние не чуваме себе си. Много често вътрешния ни глас, примерно нашето тяло ни казва: не яш шоколад, не дей да пушиш, не дей да спиш, т.е. прекалено много, не дей да спиш прекалено малко, използвай повече сън, пи повече вода. Е такива неща, които нашето тяло ни казва, обаче ние не го чуваме. И
Вселената идва да ни го покаже с други хора. Няма как да ни го покаже по друг начин. Тя ни го показва с нашето тяло, но ние не слушаме. Ние не чуваме, ние не виждаме, не усещаме и затова в нашата игра се появят другите хора. Нашите приятели. Те подписват този договор, за да може ние да си вземем уроците. Това е така бързи отговор, който мога да дам. Винаги, когато си задавате дадено изречение, може да си го напишете, след това си го прочетете и винаги, ако се хванете в това да излизате навън, какво ще каже другия? Ама защо другия не направи така? Защо другите не ни харесват? Или защо той... Всичко е насочено навън, разберете го. Това означава, че имаме работа само с нас. В целия живот имаме работа само с нас и с никой друг. Когато оправя това нещо в нас, ще видите как хората, които са огледала в нашия свят, ще започнат, пак ще ги има, но тогава ще започне по друг начин да се структурира играта. Тя се структурира за нас. Ние ще се напасваме на база на тези, на тази игра, на тези огледала, които преминават. И тогава ще разбираме дали добре се справяме в играта. Изключително важно е всеки ден да се случва някакво усамотяване, спокойствие, за да може ние да се отървем от тези натрупвания, от тези агресивни състояния, от тези агресивни енергии, които щеме-нещеме ние минаваме покрай тях и си ги така привличаме. Те залепват за нас и след това си ги вкарваме в къщи и ако не знаем как да се изчистиме, примерно с един душ на физическо ниво и заедно с това да си направите енергиен душ, това всичко пада. Менталното пространство, което се намира около нас, проектира нашата физическа реалност. Когато пуснем обидата в нашето сърце, защото пътя на обидата е по два начина. Един е навън, ние да обиждаме, а втория път на обидата пък е към нас, което означава да отворим сърцето си за тази обида. Когато отворим сърцето си за обидата, знаете ли какво се случва тогава? Душата излиза. Как се казва, по-умния отстъпва. Ама кой отваря вратата? Нали? Така че много често душата ни излиза навън, без да разбереме защо. Защото ние отваряме вратата и се обиждаме. Няма как, ако сме в безусловна любов и знаем за принципа на Вселената, за това, че другото човешко същество, ние сме свързани с него и сме единни, но не на физическо ниво, на проявлението на физическо ниво, защото той също има опитности и урок и неща да прави. Понякога, пак казвам, хората, които ни нараняват и от които сме разочаровани, реално погледнато, те не знаят, че ни обиждат. Те не знаят, че ни разочароват и всъщност те си живеят техния живот. Накрая казват, аз не съм казал такова нещо. Или ти си ме разбрала погрешно. Аз нямах предвид това. Обаче в нас се отключва нещо друго, което всъщност е разочарование. Защо? Случвало ли се? На мен ми се случвало. Това разочарование влиза в нас и казва, ето сега, това е проблем. Това е ние да отворим сърцето, да допуснем този проблем в нас, тогава душата излиза. Ако има безусловната на 100% любов, която се прави с ежедневни практики, с връзка с тялото, с планетата, с космоса, с изграждането на една така сфера от светлина, защото ние сме светлинни същества, тогава тази безусловна любов си остава в нас. Отпускайки се, разбирайки повече за единството, за божествения принцип, тогава ние сме склонни така да изчистиме повече от нашето бъдеще. Ето ви го и този принцип, в който ако разочарованието ви от другите хора е изключително голямо, това означава, че и бъдещето, т.е. почистването на вашето бъдеще също ще е доста голямо, ако преодолеете това разочарование. Без да се обиждате, а да приемете човека и това, което
всъщност ви казва, защото това може да не е неговата мисъл. Това може да е проектирано само за вас. Този филм се прожектира с зала, в която само вие наблюдавате. Даже може да няма и други хора, които са свидетели. Защото много често така става. Ей, да имаш една камера да те запиша, ей, да имаш един свидетели да те чуят какви ми ги казваш. То не, аз такова нещо не съм казал. И ти, как може? Нали, това ми се случи на мене. Чета името. Здравейте, темата е много актуална. Разбирам много добре за какво говорите, но моля споделете, ако конфликтите са с член от семейството, от какво обучение се нуждае човек без необходимото обучение и изпълнение на практики и техники, няма да има резултат. За всичко това, което говорите, човек трябва да знае как да го прави. Благодаря. Благодаря ти за изчерпателния въпрос, в който има много отговори. Ако ние споменахме малко набързичко пак, ако конфликтите са с член на семейството, това означава, че имало противоречие. Противоречието означава, че сте имали несъгласие. Несъгласието означава, че не сте си говорили за това нещо и то се е насъбирало. За да се случи конфликта, това означава, че и двете страни са изпадали в състояние, в което са се конфронтирали и не са били съгласни. Или не са харесвали нещо от другия партньор. Щом не харесваш нещо от другия партньор, това означава, че имаш работа с това нещо, което не харесваш като поведение в себе си. От какво обучение се нуждае? Първо да разберете, че имате работа с себе си. Правете изчистващи медитативни техники на ментално ниво, защото менталното ниво проектира физическото ниво. Може да направите много йога упражнения. Йога упражненията изчистват самскарните записи от ставите, където се появяват тези блокажи и така човек се сковава с възрастта. Редовни практики, защото редовните практики ще помогнат да изчистите по-добре вашата къща. Представете си, ако не сте я чистили един месец, какво ще стане? Или една година, ако по-добрия пример, а една година, ако не сте я чистили, или ако я чистите, всяка седмица ще е много по-чиста. Същото нещо се случва с вашето тяло. Каква храна ядеме, какви упражнения правиме, как дишаме, каква вода пиеме, чиста, колко често, какви мисли имаме, мисли, думи и действия е третото, което характеризира нашето ментално състояние. И енергийните практики, препоръчвам рейки. Рейки първо ниво е право на всеки един човек, Микао Суи, учителя, линията, по която аз практикувам и обучавам хората и давам инициации, е рейки. Имам много тибетски методи, използвам много методи от изтока, прекъсване на кармични връзки, медитативни техники по-дълбоки, използване на регресивни състояния, на регресии, но пък често когато хората работят с рейки, когато идват при мен да работим, те изпадат в авторегресивни състояния. За да изпаднат в авторегресивни състояния, хората е хубаво да почнат да отпускат мозъка, да знаят как да отпуснат мозъка. Отпускането на мозъка става, когато спреш да мислиш. Това е изключително лесно и изключително трудно. Просто не му даваш задача да следи нещата и го оставяш. Така, обаче си затваряш очите, защото той работи много с очите. Хубава музика, тишина, оставяш го да не мисли и си ти. Това е, нахвърлих ти на 2 на 3. Ако имаш повече интерес, съм насреща. Ани пита как да реагираме, когато насреща ни има разочарован от нас човек, който всеки път си намира за какво да ни яде. Как да се освободим от психически тормоз? Пак виждам насочено навън.
няма как да срещнем човек, който е агресивно настроен към нас, ако това нещо съществува в нас, ако не съществува в нас. Тоест, ако ние сме подредени и вътре в нас няма агресия, ние няма как да срещнем такъв човек. По-скоро, ако срещаме всеки път такъв човек, нека да си зададем въпроса, къде ние назад във времето или в продължаваме някъде в нас. Или много тънкия номер е, не го усещаме, но това състояние е много често към нас самите, ние си го правиме, към нас самите и не разбираме. Първо трябва да се освободим от психическия тормоз, който ние правиме към нас самите. Помислете, напишете всичките. Напишете на един лист хартия по какъв начин тормозите тялото си. Ето ви го упражнението. Изключително готи. По какъв начин тормоза тялото си и започнете. Всичко, което се сетите, да го изброявате. След това напишете противоположното изречение. Какво е решението, за да спрете да тормозите тялото си? Когато спрете да тормозите тялото си, то може да е от всякакво естество, може да е от хранително недохранване, неподходящи елементи, микро-макроелементи или прекалено много микро-макроелементи, тялото не може да се справя. Пиене на вода, не пиене на вода. Почнете първо с физическите неща, които му дават. Дишате, не дишате. Плитко дишане, дълбоко дишане, диафрагмено дишане, как трябва да се диша, колко вода пиеме, дали пиеме достатъчно вода, защото ние получаваме енергията си от 80% от слънцето, водата и от въздуха, не от храната. От храната получаваме 20% от енергията. Защо? Защото много често ние изразходваме енергия, за да обработиме и приемаме тези микро-макроелементи, които сме погълнали. Останалата част, храна, която е минала през огъня, голяма част, така манджишките, нашите си любимите, които са много вкусни, разбира се, те нямат енергия. Те имат микро-макроелементи, вещества, които тялото ни трябва да вложи енергия, за да извади, за да може да го складира. Ако някой няма, да отива в черния дроб. И ние много често така, хранейки се с едни и същи неща, ние не получаваме достатъчно магнези, цинк, желязо, оттам идват анемиите. И какво става? По лесния начин трябва да получим, искаме с добавки да го добавим това нещо. Така че, кавички си сложила яде. Концентрирай се в думата яде, ядене. По принцип, ние винаги в въпросите си задаваме и нашите отговори, но те са скрити. Това е Ани, което мога набързо така, иначе по-дълбоко може да работя. Имате ли видео за медитация за начинаещи? Вижте някои от предните видеа в четвъртъците. Винаги има накрая някаква медитативна практика. Бързо влизане и излизане. Това препоръчвам. Бързо влизане и излизане. И ние така я правим и днес ще я направим така. Даже вече е време след малко. Бързо влизане и излизане, влизане и излизане. Даже и нищо да не ви се получи, влизайте и излизайте и му кажете на мозъка просто да наблюдава процеса. Това съветвам всички от вас, които искате да направим това медитативно упражнение, което след малко ще направим. Просто кажете на мозъка си да не следи процеса, а да го наблюдава. Оставете го просто да не мисли нищо. Той е наблюдател. Не да си въобразява, че сте някъде, че се случва дадено нещо, защото той влиза непрекъснато в игра. Той така е създаден. Непрекъснато да контролира всичко. Когато му затвориме очите, край. Веднага се наострява в ушите. Той иска да е активен. Той иска да обработва информацията. Това му е ролята. Тук обаче ние казваме стоп малко, пауза, за да може да реагираме адекватно. Тоест да разберем повече за то невидим свят, защото ако сме прекалено активни и шумни в градски условия, ние не можем да разберем този божествен принцип, който ви казах, на божествеността и на човека. Ако отречем божествеността,
по същия начин ние никога няма да можем да достигнем и да разберем какво е душата и да се изчистим от разочарованието. Ако тотално отречем Божествения свят, това означава, че ние винаги ще сме си разочаровани от живота. Ние винаги ще се обиждаме, винаги сме в агресия, винаги сме разочаровани, ние винаги ще осъждаме хората и винаги, забележете, ще ги обвиняваме. Така че, това е. За да не го направим това нещо, ние трябва да разберем принципа на любовта. Любовта живее в сърцето. За да може да е любовта там, трябва душата ни да е на 100% наша собственост. Тя не е наша собственост, защото позволяваме на обидата да влезне и тогава по-умния отстъпва. Здравейте, значи ако живеем с някой, който ни подлага на психически тормоз, грешката е, че ние контактуваме с такъв човек и тази комуникация трябва да се елиминира. Благодаря. Майя Лени, искам да изгледаш пак отново лайфа. Ако трябва, три пъти го изгледай. Изгледай някой от назад. Първо, няма грешка. Всичко е избори. Запомни го. В този живот, който живеем, нищо не е грешка. Ако живеем в илюзия или в разбиране, че грешиме, ние ще продължаваме да грешиме и утре, и други ден, и по-други ден, и по-други ден. Нищо не е грешка. Повярвай в себе си, че правиш най-доброто в този момент, в който живееш. Това, че живееш с партньор, е супер. И това е супер, че по някакъв начин той ти създава проблеми и трудности. Което означава, че ти трябва и е хубаво да работиш с тези. Имаш възможност да изчистиш съдбата и бъдещето. И той си миналото и бъдещето. Не дейте да мислите на проблема, че е проблем, в смисъл, дайте да бягам от него. Не, напротив. Разберете как да работите с проблема. Т.е. как да водите конфликти. Конфликта се води, когато разбереш, че отсрещният човек ти си едно с него. Няма грешка. Психическият тормоз означава, щом го отчиташ от другия човек, това означава, че ти го прилагаш към някой друг. Или си го прилагала назад и този човек идва да ти го покажа. Повтарям се многократно, но гледай видеото, за да не сме прекалено многословни, но принципа е този. Набързичко пак го споменах. Не трябва да се елиминира комуникацията, а напротив, трябва да комуникирате с чувството на любовта, което се намира през... да говорите с партньора през сърцето. Как се говори през сърцето, а не през главата? През главата винаги има обвинения. Ти си прав, аз не съм прав. Сърцето не обвинява. Ти казваш нещо, като в същото време си мислиш какви думи използваш, така че да не нараниш другия. Защото в същото време, когато му говориш, ти живееш и в отсрещната страна и всъщност обиждаш себе си. Ако ти използваш думи и речникът ти е такъв и чувството, което прилагаш към него е в любовта, в загрижеността, в подкрепата, защото като жена, женската енергия е да подкрепя, да храни, да обича, да люби. Обича, харесвам тази дума. Да люби, да се грижи, да създава връзки, да е харесва, да е хубава, да е красива, да се грижи за външния си вид. А мъжката енергия е тази, която защитава, тази, която е по-грубата, по-силната на физическо ниво, но не и на психическо ниво. Женската е по-силна на психическо ниво като цяло. Така че, разбирайки хубавите страни, слабите страни на едната и на другата енергия, може да комуникираш с другия човек. Не го елиминирай. Елиминирането е мъжка енергия. Ако ти влезнеш в елиминиране, това означава, че ставаш мъж. Няма как партньорът ти да иска да има друг мъж до него. Има два варианта. Или той да отговори на агресията с агресия, а в агресията мъжете са по-силни. Или другия вариант е той да избяга, за да не те нарани, да избяга да се отдалечи от теб. Елиминираш ли го? Това означава, че елиминираш себе си. По-скоро направи така, че да му дадеш безусловна любов. Научи се на това нещо. Толкова мога за това да ти кажа.
по-натам, повече. А не пише, ще ви чета всички въпроси. Докато има въпроси, продължаваме. Всеки ден използвам техники, пак има моменти, в които ми е трудно да отработя нещо. Направо не знам как хората се справят без енергийни практики, безценно знание споделяш. Благодаря. Ако осъзнаеме какво е Божествения свят, т.е. света, в който живеем, с тази дуалност, с Божествения и с физическия свят, ние няма да имаме нужда от никакви практики. Ще имаме нужда само от осъзнаване. И практиките, и методите, всичките, те са все едно да отидеме да се лекуваме при лекаря. Лекаря лекува, като ни дава хапчета, а това потиска симптомите, не лекува причината. Причината е дълбоко в нас. Ако ние осъзнаем, че дълбоко в нас, назад във времето, или в този живот, или в другия живот, назад във времето сме потискали хората, карали сме ги да страдат, сега трябва да си го платиме това нещо, когато застанем срещу съдбата си. И ако има тежка съдба, трябва да се радваме, защото изчистването ни е по-голямо. Това е големия принцип. Всичките методи, абсолютно всички, психология, йога, енергийни и всякакви, са помощни методи, за да можем да достигнем до осъзнаването. Единственото осъзнаване, че когато станем сутринта, трябва да благодарим на този, който може да ни оцени. Това не е другия човек. Даже ние не можем да се оценим. Само този, който ни е направил, може да ни оцени. Благодарност, че играем тази игра, защото ние използваме тялото под найем. Ние не си го взимаме с нас. Което означава, че ако не сме добри управници, на тялото довиждане. Който е добър управник и знае и се учи на играта, той започва, забележете, да дига нивото и да почва да управлява по-големи системи, като планета, Слънце, Слънчева система, галактика, Вселена. Много странно как, Ани пише много странно, как след зачарованието имаме шанс да осъзнаем нещо важно и идва ден, в който даже да сме благодарни на този човек, защото точно той и тя са ни помогнали да разберем, да променим, да се развиваме. Точно така ни, развитието е нещото, което всъщност ни е дадено. Тоест, духовността означава да направим нещата по различен начин, не да ги повтаряме. Копи-пейст поведението не става. Трябва да има творчество. Точно затова и мъжете, и жените имат женската енергия в творчеството. Така. Така, Джима пак пише, благодаря имам рейки. Три нива, което означава, че имаш мастерско ниво, най-вероятно. Когато се споменава рейки по традиционната линия на Микао Су, и третото ниво е мастерско, което означава, че мога да дава обучение. Ако имаш три нива и имаш мастерско ниво, това означава, че някой ти ги е дал без да работиш с тях. Аз така го усещам. Ако са други нива, Каруна и други нива, най-вероятно са с различни степени. Имам обучение за енергийно лечение на Рене Мей, но не практикувам. Да, точно това усетих и аз. Имаш нива, но не практикуваш. Практика и действие на планетата Земя работи много. Иначе ставаш тук голяма и главата почва да ти става тежка и за да се клатиш. Чух отговора, че е нужно осъзнаване. Но как точно става това, не мога да намеря отговор. Възможно ли е да има блокажи от минали животи? Да, разбира се. Намали методите и гордостта в това да разбираш повече практики, а практикувай на физическо ниво тук и сега. Ако обвиняваш хората, това е духовно ехо. Ако съжаляваш за нещо, което си постигнал в миналото,
към себе си, означава, че енергията ти изтича и си свързана с миналото. Ако пък те е страх, означава, че си свързана с бъдещето. Тук и сега е разковничето на всички тези практики. Тук и сега, когато работиш с рейки върху себе си, е най-ценното нещо. Това е метода или практиката, която мога да ти дам. Ще направим, както всеки четвъртък, една бърза, бавна, за някои, които са по-напреднали, нека да влезат в енергията, но да не ме следват. Даже и тези, които се включват за първи път, ако процеса при вас започне по по-различен начин от това, което водя, не се притеснявайте, това е нормално, просто следете вашия процес. На всеки човек живота и принципа му се случва тук, сърце, глава, менталност, аз просто водя. Ако не се случат процесите, просто накарайте мозъка си така да се отпусне и да не мисли. Затворете си очите и насочете вниманието навътре, в тялото. Концентрирайте се в дишането, като вдишвате през ноздрите, усетете студения въздух, който вдишвате, и топлия, който излиза от вас, който издишвате. Отново вдишвайте и издишвайте. Докато го правите това нещо, отпускате малко по малко вашето тяло, като отпускате главата, отпуснете веждите, челото, отпуснете очите, носът, ушите, бузите, устните, брадата, врата и шията. Отпуснете раменете, ръцете, лактите, китките, дланите, пръстите на ръцете. Отпуснете гръдния кож, коремната област, тазобедрените стави, гръбначния стълб. Отпуснете краката, бедрата, коленете, стъпалата, глезените, петите, стъпалата и пръстите на краката. Минете със мисълта от центъра на главата до пръстите на краката и сканирайте тялото за участъци, които имат болка, напрежение и умора. Фиксирайте тези участъци, бъдете в тях и при вдишването вдишайте релакс и енергия, и при издишването снабдете тези участъци с количество енергия, от което имат нужда. Направете го пак, вдишайте енергия и релакс и отново бъдете в тези участъци, където има нужда от енергия. Вижте клетките, усетете клетките как заработва с тази енергия и как се отпускат, болката изчезва. Напрежението също го няма и тялото ви е отпуснато и леко. Чудесно! Сега се върнете в центъра на главата и оттам бавно по шийните прешлени, по гръбначния стълб, между белите дробове, леко вляво, влезнете във вашето сърце. Вие се намирате в свещеното място на сърцето си. Там може да влизате само вие. Усетете спокойствието, усетете хармонията и баланса. Разгледайте наоколо. Ако се нуждае от почистване, го направете. Ако има нещо, което пречи, също го отстранете. И вижте как отпред, пред вас се открива един пулт за управление и отпред при приближаването ви светват дисплеи или може да видите
витрина, нещо, в което може да виждате. А сега си представете и задайте команда в главата си да се появят всички хора, от които сте разочаровани. Може да се появи списък, може да видите тези хора да се появят на дисплеите. При различни хора е различно. Могат да се появят група от хора, да се появяват един след друг. Нека да се появят тези хора, от които сте разочаровани. Вижте ги. Те се появяват на вашия екран. А сега от пулта за управление натиснете най-голямото копче, което е за безусловна любов. И изпратете безусловна любов към всички тези хора. Усетете и вижте как това разочарование, което сте имали, се разтопява, при някои изчезва, при други се развързва. Просто усетете тази енергия към човека. Тази енергия, която на разочарование, което има е от вас към него. И вижте как тази връзка изчезва, тя се стопява. С изпращането на безусловната любов, вие дарявате този човек с разбиране. Това е вашето отражение. Това сте вие самите. Направете го към другите хора. Направете го към групата, към списъка с хора. По същия начин, вижте как се променят, как изчезват от списъка на разочарованите. Усетете как се освобождавате. А сега благодарете на целия процес. Благодарете на сърцето си, на това, че ви предостави възможност да изчистите това разочарование от себе си. И може по същия път да излезнете от вашето сърце и бавно нагоре да се върнете към центъра на главата си, където е епифизата. Когато се върнете и сте там, размърдайте пръстите на ръцете и на краката. Направете няколко дълбоки вдишвания. И се върнете в физическото тяло. Сега може бавно да отворите очи и да се върнете тук и сега. Благодаря ви, че бяхте с днешния лайв. Благодарете на себе си, разбира се, че направихте това включване, че бяхте заедно, че задавахте, бяхте любопитни, задавахте въпроси, получихте отговори, направихте това медитативно, прекрасно медитативно упражнение и бъдете уверени в това, че сте стигнали едно ниво нагоре с разбиране повече за това да не бъдеме повече разочаровани. Приятели, още веднъж ви благодаря, че бяхме заедно и до нови срещи. Чао!